Джангурица. Хора от Пиринската фолклорна област. Размер 9/16. Броим 1, 2, 3, 4. Съдължен четвърти дял. Хорото се състои от 4 такта. Първи такт. Набиване напред и ляво с дясната пета. Раз. Завъртаме се надясно с прескок на десен крак, а левият отива назад. 2. Голям вертикален кръг отдолу нагоре с ляв крак. Започва с подскок на десен. 3. И завършва с подскок-прескок на десен ляв. 4. И 1, 2, 3, 4. И 1, 2, 3, 4. Втори такт. Приситване. Състои се от 2 бързи прескока на 1 и трети на 2. Десен ляв, десен. 1 и 2. Прескок на ляв. 3. Завъртаме се напред с подскок и веднага прескок до него. Ляв, десен. 4. И 1, 2, 3, 4. И 1, 2, 3, 4. Трети такт. Досег с пръсти на ляв крак в дясно, ляво, дясно, като дясната пета прави чукче. 1, 2, 3. Плитка с ляв крак, подскок и прескок, десен ляв. 4. И 1, 2, 3, 4. И 1, 2, 3, 4. Четвърти такт. Стъпка на дясна пета и обратно на ляв крак. 1 и. Прескок напред на десен, а левият се кръстосва зад него. 2. Прескок назад на ляв, а десният се кръстосва пред него. 3. Прескоци на място, десен ляв. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ръцете. Ръцете са свити в лактите. На 1, 2 ги спускаме додолу, на 3, 4 ги вдигаме обратно нагоре. През останалите 3 такта стоят свити в лактите. 1, 2, 3, 4. При движение надясно имаме завъртяно положение на тялото с лявото рамо навътре, а дясното навън. Ръцете не се държат залепени за тялото, а са свободни и леко изнесени напред. При завъртане се сгъват и разгъват в лактите, за да позволим и човека пред нас да се обърне и движи надясно. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. И 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.